Estas más. Supuestamente va así. Le voy a dar, te lo quito. Porque yo no me lo puedo encarar bien. Te voy a meter la cara. Cuidado, cuidado. Cuidado. El cabo de Rode, sí. Намираме се в местност Турски дол. Идваме на лов за срандак. Все ночи на няма. Да. Срандак е, ето го. Дай леко да слизаме надолу. Ето го, това е срандак. А хубав ли е? Виж ли го така? Ето го, ето го, виж ли. Дай да клепнем и тук вето. След малко ще е готов със стрелба. Иначе ще скъй за търве.
Имаш суерте. Да, лука.